Dobar večer i od Auberobeo. Известно с конусовидните си къщички, наречени трули, които още от 1500-те години са застроени тук. Съответно, трулите са известни именно със своите покриви и ние тази вечер сме отседнали в едно такова трули. Как изглежда то отвътре, ще ви разкаже Билянка. Аз влизам. Истината между другото е, че тези трули... Здравейте! Тези трули... Ето тя ще снима, аз ще разказвам. Та... Те са... Ето така изглежда. Произход от границата между Турция и Сирия. Като къде е Турция и Сирия, къде е Италия. Всъщност, именно през 15 век, когато Османската империя напада Италия, се смята, че голяма част от турската войска бива разгромена и част от османските войни, понеже не може да се върнат победени в къщи, помолили местните владетели да им дадат възможност да строят в замяна на техния труд и преданост, получавали къщи мирна земя и може би именно това е причината да бъдат построени тези трули. Ето и къде ще нощуваме. Да. Петя, може да кажеш как се казва тук, улицата? Улицата се казва Джузепе Верди. Може да покажеш тавана. Да. Всъщност има три такива купола нашата. Да. Нашото трули. Нека се върнем до другата зала. Да се върнем до другата зала. Да се върнем, да покажем още нещо. Добре. Всъщност, някога това е било кабина. Точно така. Тази кабина... В момента е преустроено на друго легло. Други камини са били преустройвани на туалетни, защото част от трулитата не са имали и туалетни. И тук даже се отвори едно прозорче. Да. Така. И всъщност толкова за тези прекрасни малки къщички. Ние ви оставяме. Да, само да покажа банята и туалетната, естествено, както може да се досетите, с душ кабина. И ето така да изглежда. Сравнително... Доста е чисто, както навсякъде вече, където сме били. Сравнително тесничко мастенце иначе. Е, да. Но пък чара му именно в това. Да, в крайна сметка чара му е това. Ето завършвам с това сърце. Чао от нас!